Административният съд Стара Загора даде ход на делото, образувано по жалби на кандидати за общински съветници срещу решението на Общинската избирателна комисия от 26 октомври, с което са обявени новите старейшини. За заседанието бяха призвани и новоизбраните общински съветници. Делото обединява жалбите на кандидати за общински съветници от Реформаторски блок, ГЕРБ, Народен съюз и местна коалиция Истината за Стара Загора. Основно се иска ново преброяване на действителни и недействителни бюлетини и преференции. Вотът се оспорва. Налице са съществени нарушения при броене на бюлетини и преференции, обявиха страните в залата. От Реформаторски блок поискаха съдебна експертиза, с която да се извърши преброяване на бюлетините и преференциите. Председателят на ОИК Теодора Крумова смята, че жалбите са недоказани, исканията са неоснователни и следва да се потвърди решението на Общинската избирателна комисия. Таню Брайков обяви, че нито един протокол на СИК няма подписан с особено мнение, както и самия протокол на ОИК в комисия. Е имал застъпници и представители на всички партии, които са наблюдавали изборния процес. Съдът прие да бъдат предоставени заверени копия на 189 протокола, както и документи от Общинската избирателна комисия. Ще бъде взето становище за съдебна експертиза на по-късен етап. Делото продължава утре от 14 часа. По-рано днес съдът отложи делото по жалба на кандидата за кмет на Павел Баня Иса Бесоло, който загуби изборите с 39 гласа. Делото ще се гледа в петък.